къде са застанали милиционерите, сега ще ги видите. Тия от няколко дена си седат тук с камера и си снимат и не се занимават с глупости. Само си снимат пичовете. Отясно. Чичо Росен можеше да спре направо и да го бута покрай тях. 80 ограничения, бе, пич, карай! $888 динара е в машинката.
4 часа висех. Паркирай се на рампата, махни се от рампата. Паркирай се на рампата, махни се от рампата. И така. После натовариха ме. После отидох на Scorpion Shipping и там бавно ме разтоварвах, защото явно стоката беше за износ. И всяко едно палет се гледаше, броеше се. Аз бях 27 палета. И там бавно стана. Та целият ден този курс го въртех. И днес сме на Сърбия с Русен, той кара пред мен сега в момента. Ама друго е по-интересно. С нощи с малкия ми син имахме малко неприятности. Понеже искаше ли се жена ми да спреме да пускаме детски филмчета, защото става много нервен от тях. Много се изнервя, не слуша. И решихме повече да не му пускаме филмчета. Както и да е, малко беше тегава обстановката, ама към 9:30 някъде 10 часа ли беше. Си легнахме. И съм заспал, той мрънка, такъв един киселяк. Мрънка, ама заспа. И към 11:30 с нощи се събуди с реп. Вика, боли ме ушето и плаче яко. Станахме ние, викам на жена, викам, какво ще правим? Детето го боли, той не спира да плаче. Тя вика, дай ходаме до Исоло. Викам, чай да пробвам първо, ще препека филийка на тостера и ще я увия там в една кърпа и ще му е сложено ушето, да видим дали ще го облегчи. И само обяснявам на Самуил, сложил съм го на плота, в кухнята съм го сложил отгоре да седне, ама той през това време си плаче. И му обяснявам, нали, тата, и викам, сега ще изпека филийката, ще я сложим на ушето, ще я увия в една кърпа, ще я сложим на ушето и ще топлата филийка ще дръпне болката от ушето в самата филийка. Викам, тя ще се свие и ще видиш като изтрине, ще видиш на какво прилича филийката. Той ме слуша такъв, обаче плаче през това време. Мрънка такъв. Вика, добре. И изпекох филийката, увих я в една кърпа. Жена ми го бушна. И сложих му на ушето, обаче тя, понеже беше много топла, като писна това дете и не я иска на окото, и не я иска. И това е. И викам на Силвия, викам на жена ми, викам, давай, избличи си и да ходим до Исоло. Сега то не мога да седим тук и да го слушам как реве и да се вайкам и да такова. Това става в 11:30. Облекохме се, той боли го окото и не дава да го обличаме. И завихме го в едно бялцето. Аре в колата и аре в Исоло. Отидохме в Исоло. Казаха ни кой кабинет отиваме там в Ушино с Карло. И отиваме, гледаме младо момче с майка му седи пред кабинета, няма никой друг. И ние, нали, заговорихме се с тях, нали, той каза, че няма го боли, нали, момчето каза, че няма го боли окото. Обаче, че ни пуснат, нали, да минем пред тях, защото сме с малко дете, сега не мога да чакаме и да такова. Добре. По едно време дойде някаква млада госпожа с маска на лицето. Показа се след малко докторката и я викна да влезе тя. С час ли беше запазена, какво беше, не е идея. А Самуил престана през това време да реве, явно го отпусна окото. И сега, понеже съм по-нервен такъв, по-сприхав и жена ми само ме предупреждава. Вика, Сашо, вика, няма да дръж се нормално, вика, държи си емоциите. Викам, нали, знаеш, че той е по-силно от мене, човек. Както се държат те, така ще се държа и аз.
Обаче отвътре ми врат това. Черколяците, да ви кажа нещо друго. Както и да е. Седи тая в кабинета, ми преглежда тя. И по едно време се задава някаква сестра с един циганин. Возят го на количка, отпред е бинтован. Отпред е на носа бинтован. Хубаво, добре. Застанаха те пред кабинета. И излиза тази жената и тръгна на някъде. Тия си седат в кабинета 5 минути, си седат. И хубаво. А на мене ми ври отвътре. И стана вече 12:30, един час висиме пред кабинета. Един час висиме пред кабинета. Показа се тази докторка ли това е. Видя ги тия с сестрата, с този циганина. Заповядайте, вика. Викам на жена ми, викам, какво става? И тя само дига на мене. Викам, добре. Бил поспешно с циганина. Семейен скандал, не знам си какво, някой вкъщи го калтирал циганина, подол му очите, щупил му носа. И така. Както и да е, изчекахме ги и тех. По едно време се връща тази женица, където влезна преди нас с маската. Явно е ходила до регистратурата там да си плаща такса или да я знам. Както и да е, влезна тя и след 5 минути излезна. Обаче тая докторката викна момчето да влезе. Те ни пуснаха, сега хората възпитани такива, виждат ни, че сме смакове. Те пуснаха, ни влезнахме ние. И аз се скарахме с докторката. Сега няма да влизам в подробности, нали, какво си казахме и какво такова. Добре, че беше така по-мекичко от нейна страна. Ако ми беше влезнала и тя така с бутонките, щеше да види какво ще стане. Прегледа детето. Пусна от там обичайните работи. Възпалението на ухото е тръгнало от гърлото, не знам си какво, не знам си що. Запалката там за отпушване на носа, му давите норофен, панадол, такива работи. И капки му изписа за ушетата. И си тръгнахме, никакви пари ни се. Странно, иначе таксата 80 лева. Явно не сме били спешни, или да знам и аз. Както и е 12:30, това става един... Прибрахме се към един нещо. А на Самуил вече нищо му няма. Той е готов за игра. Прибрахме се горе, мамо, гладен съм. Какво искаш сами, му вика майка му. Той вика паничка. Добре, че жена ми е подготвена, да му знае номерата и беше направила. Даде му паничка да яде, аз през това време си легнах, че пък сутринта трябваше да ставам в 4:30. Хора, няма заспиване. Няма заспиване! Наяде се пича, дойдеха, легнаха си. Мамо, ще ми четеш. Това става в 1:30, това без нещо. Майка му и се затварят очите, ама какво да прави жената? Чете му. Аз съм стиснал очите, обърнал съм се на другата страна. Нема заспиване. За едно съм спал 2 дена. Не знам колко часа съм заспал и какво съм правил, обаче в 4:30, като ми звънна телефона, ми идваше да си прережа вените. А нашия пич си спи от вид, качил се върху завивката, ама така хубаво и сладко си спинка. Вика му, синъка, тате, че дойде и твоето време и ти да имаш такива нощи, само да сме живи и здрави. И общо взето така. Сега си пътуваме, отиваме към мандрата да натовариме млекцето. И това е. Ами хора, няма нищо интересно, тук е магистрала. Караме
ми спим. Спия е правилното, не спим. Пожелавам ви лек ден, поне е слънчево. Има някакъв ветрец, обаче не мога да преценя на къде духа срещу мен или духа отстрани ли е. Няма значение. Лек ден ви пожелавам и всичко най-хубаво. Чао!